Лампата на маслото свети ли? Всичко свети. Айде върти. Със съединител. Съединител, ама няма тръпка. Няма достатъчно. Но без съединител няма да иска да чукне изобщо. Аз чукай без съединител. Това може да го прекъсне. Защото тя има защита там. Има, но тя много лесно се откача. Може да няма вече. Може вече да не. А клемата на съединителя, дали е закачена? Това има копченце. Да пичете. Това какво мога да вържем така директно. Добро? Е по-хубава маса да падаме. Я? Не е проблем с акумулатора. Имаш на съединителя едно копченце, което трябва да е вързано. А за стартера малкия кабел? Вързане. Значи 4 букси още имаме и так свободни. Е, тук има една букса. Не, тази Това е да четете. не педал. От теб видиш? Те си добър главата. Да. Чет всичко кал на притоп отвънка и ми от майка. Нека да се мъчи. Закачено е. Лампата на съединителя закачено. Трябва да пробвам да какво. Да тиква с ръка. Лего как пали? Паката на съединителя да ти е такова. Не ти опира датчик. Не е регулиран ли, какво? И това не може да се регулира. Не може ли да го касиме, бе, ми така? Да си е вечно свързан. Ами, принципно... Ай, кажа. Да извадам. Готово. Надежно ли го напред? Ама сега влиза да палиш ти. Няма нужда. А ти всъщност може вече да не влизаш в колата. Само че като въртиш искам да гледаш лампата на маслото как гасне. Влез си, гледай. Не мога иначе. Каската ти дам ли? Изгасна за маслото. А така. Давай пък. Стига. Попата се чува. Давай, не да подкачи гориво, той е празно. Стига. Изчакай малко, запален старта, изчакай малко. Не старта малко да се. Ма припуква малко. Да, опита се да такова, давай. Айде! Честит рожден ден! Тя трябва да напълни повдигачи, тя
Къде е таблото, къде? Някакви хидравлика ли? Какво?